нашия проблем в България е основното предизвикателство, че ние имаме много ниска продуктивност на стадото от млечни крави. 3700 литра, ако е вярно всичко това като статистика, това значи, че една крава, примерно в Чехия, дава 10 200 литра мляко за 395 дена. Тоест това мляко в България се произвежда от 2 крави и половина. Това означава, че ние даваме 2,5 пъти повече фураж, който превръщаме в метанови емисии, за да ги произведем. В Австралия и Нова Зеландия има квоти за производство. Ако подобен подход се приеме в Европа, това ще бъде катастрофа за нископродуктивното животновъдство. Затова, според мен, би следвало да се направи някакво усилие, да се направи една програма, да им се каже на фермерите, дажби да им се направят, да им се помогне как да се организират фуражо, съхранението и производство, така че да повишат продуктивността, защото те няма крава с толкова нисък генетичен потенциал. Това само са касоровото. Българското родопско говедо, да кажем, то е по-нископродуктивно. Докато всички останали породи в Европа дават над 8 тона мляко. Това означава, че те един път ние не сме конкурентно способни. 2,5 пъти повече разходи правят да произведат едно и също количество мляко от нашите фермери. При екстензивните производствени системи, каквото е пасищното животновъдство, според мен това, което трябва да се направи и да се наистина се променят, направят промени така, че пасищата да се отдават на животновъдите за дълъг период от време, да могат те да инвестират, защото съвременните системи на така нареченото регенеративно земеделие са свързани с създаване на пасищни системи, които поглъщат много въглерод, не само диоксид, много въглерод, и по този начин регенеративни системи са не само климатично ненасъщите на климата, напротив, много от тях поглъщат даже едно такова пасище направено. Примерно при една ферма 70 крави или 50 крави, ако отделя 75-750 тона, 75 000 тона въглеродни емисии, то пасището поглъща 500 000. Това означава, че разхождането на фуражите, разхождането на готовата продукция дава още 20% емисии. Но по-лошото от всичко е, има една изследване, италиански професор от един от университетите в Милано, което казва, че около 30% в крайна сметка от храната от кетеринга се е изхвърлил човечество. Тоест огромни емисии да произведеме нещо, което да го едем, а накрая 30% го изхвърляме. Да, общо взето пред нашата страна това са най-големите предизвикателства. Ниската продуктивност и неустойчивите пасищни системи. Един път тази година, нали, те ги очертават там, това очертавам, но добре очертават и обаче то трябва да има грижа и постоянство да стане високопродуктивното и пасещи животните. Да, преместоянието го видува се как, ако той произвежда, примерно, стане на една крава, трябва да огоява, тя отделя най-много емисии в огоителния период при преместоянието животност. Ако той огоява, примерно, с един висок прираст, може да го и за 3 месеца или 4-5, айде да кажем, до 4-500 кг. Ако е с нисък пръст, то ще отнеме период от 7-8 месеца. Тоест, още 3 месеца тя ще излъчва емисии, той ще прави разходи, защото логиката на економиката в животновъдството е такава. Имаме метаболитна енергия за поддръжка на живата маса и метаболитна енергия за производство. Когато метаболитната енергия за поддръжка стане относително, може да стигне до 62% при нископродуктивност, даже не толкова ниско, при 20 литра млечност на кравите е 61%, то представете си, нали, тези крави, които ги дават, нали, пасът изкрай пътищата и така нататък, които на практика са изключително нископродуктивни и няма никакъв икономически ефект от тяхното издържане. Те затова искат само субсидии хората, ама не виждам кой ще е готов да им плаща за това нещо, което правят с времето. Добре, къде се объркаха нещата? Толкова елитни животни се вкараха, има образцови ферми, в същото време ние сме... Да, има ферми, които са на световно ниво. Бих казал, много са тези ферми, които могат да бъдат само като пример да послужат, защото те са един път високо продуктивни, високи технологии, хората са обучени и изобщо може да се каже, че това са едни
образцови производства. Но те трябва да бъдат като модел за останалите. Защото в крайна сметка или ще развием пасечна животност, която трябва да е достатъчно високо продуктивно, може и да е млечно пасечно животност. Но това значи грижа за пасещата и висока продуктивност на пасещата, оттам и на животните. Не можем да ги пуснем да пасат из гората и да чакаме. Нали, това се отнася за местните породи, които са важни за климатичните промени, защото в крайна сметка с тях ще посрещаме предизвикателствата също. Нали, един ден може да се окаже, че само те ще не останат в цялата си история. Нали, така. Общата картина в животновътството изглежда лоша. Това имам предвид. Постоянно, нали, ние се връщаме назад, колко милиона овце сме имали. Това, според мен, няма особено основание. Еми, значи, как да кажа, то просто се променя живота, но тъй да, че в нашите политици трябва, според мен, да обърнат на три неща на внимание. Нали, когато гледам еколозите, те говорят само как кравите тъпчели тревата, нали, което, нали, имаме социален стълб, имаме икономически, имаме екологичен. Социалният стълб е най-важният от всички. Това, че кравата тъпче тревата, не значи, че човека трябва да го оставиш без хляб. И той няма какво да прави. В калофер, какво ще прави? Кво има там? Освен да пасе кравите и овцете. И ти това, като му отнемеш и го глобяваш постоянно и всичко, този човек какво ще прави? Ще търси някъде да отиде в Германия или някъде другаде. Което е много жалко. Това е основната причина, според мен. Така се обезлюдяват селата, районите. Просто от неправилната практика. Имахме 12 години програма за развитие на селските райони, ако ми посочиш един развит селски район. Не? Има оптимизъм, но трябва да... Това не е най-големият проблем. По-големият проблем е, че ние имаме ниска продуктивност. И в крайна сметка той е обречен на фалит, така или иначе. Ако смятат, че държавата трябва да го издържа, нали, за да произвежда от три крави мляко, колкото един чех произвежда от една. Това е срамно просто. Добре казахте, че имаме добри примери на високотехнологични ферми. Има ли обаче изобщо място за семейно фермерство, малки ферми? Това е много така. Има такива ферми, има много, има и високопродуктивни такива ферми. Това според мен е по-важното да се развие, към това трябва да бъде насочено. Тие големите ферми, те са заели и големи площи. Общо заето, те са, така се каже, взели капацитета за този тип ферми в страната. Нали? Но малките ферми те правят живи селата, правят смисъл да има в тях училища, там да учат децата. Нали? И всичко това е свързано с обитанието на селата, на хората, които живеят там, да не запустяват, да има живот в тези населени. А те могат ли малките да бъдат продуктивни? Могат, разбира се. Няма никаква връзка между размера на фермата и продуктивността. Дали им излиза аритметиката, особено в тия кризи? Ами то няма никаква разлика в аритметиката, само че има една разлика, че те винаги търсят из 50 крави да наймат някой да ги дои. Нали? Докато в Холандия и с 100 крави хората си гледат сами. Зато и имат повече деца да могат да ги включат после. Както е било едно време и в България. Нали? Просто прекъсната е тая нишка между традициите и може би това е основната причина в България да се развива по погрешен начин, защото много хора с любов, нали, вършат това нещо и това е единственото, което в момента ги прави да бъдат животновъди. Но това е според мен бъдеще. Малките ферми са с висока продуктивност. Това, че е малка, няма никаква връзка. Затова казвам, единна технология, която да се им се каже как да хранят, какво да правят безплатно, държавата да им каже, да им го направи. Така е наближно в целия свят. И в Холандия е така, и в Франция. Ако ти в Франция ще видите еднотипни ферми от 50 крави. Всичките са еднакви, еднакво хранят, всичко едно и също. Това си има една технология, която държавата казва, е ти кредит, нали, да направиш това нещо. Но от тук нататък ти трябва да спазваш това, не да правиш свободни съчинения.